Кажи ми какво ти се дава попумпал? Виждаш ли кики? Или не дай си Боже някой свещеник да няма? Попумпал ми се дава, че кики е направен на бахор. И на пастърма ми се дава от тая страна. Също така ми се дава, Мария, че община Годеч нещо ни ми чиста работа с общинския буклук. Друго виждаш. Гледай, община Годеч от ляво, общинския буклук е от дясно. Кики къде е? Кики е отдолу, той е в бахора. Кики е в червото напълнен, бахора. Село Разбойще е прочуто със скалния си манастир Света Тройца от 12 век. Край същото село обаче се вижда и съвсем друга гледка. На безконтролно човешко безумие. Сред буклуците са хвърлени и умрели животни и смъртта сигурно се усеща чак в Сърбия. Следи от гуми на камион сочат, че смъртта се докарва и изсипва стонове тук. Кой е виновен за този същински ад? Граждани на Годеч ни изпратиха снимки на общински сметосъбиращ камион по пътя за село Разбойще. Възможно ли е? Дани Йорданов отиде на място. Скъпи приятели, това е входа на незаконното сметище тук, край Годеч, което разследваме. По този път стигаме право до него. Пътят е усеян с чували, дюшеци, матраци, пълна слободия. Но кошмарът те първа предстои. Ето ни вече точно на незаконното сметище на община Годеч. То се намира зад нас. Виждате тази малка планина от тонове буклуци. Това са част от буклуците на община Годеч, които трябва по закон и по принцип да се возят не другаде, а в законно сметище в Костинброд. Дори за това се плаща. Плащат се курсове. Това е в цялата му прас. Леле, майко! Ако археолози след векове попаднат на този апокалипсис, трудно ще обяснят какви ли полудиви племена са обитавали тези земи през 21 век. Ще им помогнем с видеокадри. Ето я общинската кола, която е пълна с буклука на град Годеч. Екипажът бодро слиза и с оттренирани движения и сипва всичко от търбуха на машината. 10 минути тя бълва буклука и после бързо се отдалечава. Защо изсипват тук буклука, след като община Годеч има действащ договор с законното депо за отпадъци край Костинброд? Първо, защото до тук разстоянието е 7 км, а до Костинброд към 30. Но май има и още изгоди за общинарите. Време е да отидем и до кмета на община Годеч, господин Асенов, за да видим как ще се оправдае. Най-вероятно нищо не знае. Темата с буклуците на вашата община. Буклуците на община Годеч се извозват на районното депо Костинброд. А добре, ако малко ни послъгвате, какво ще стане? За какво да говориш? Сега, като ни им се бие път до сметището, що не вземат си изхвърлят буклука направо на площада пред общината? Още по-близо е, Мария. Да, е къде. Направо ламбур, да си го пушим. А дали само заради разстоянието буклукът се изсипва не където трябва, или има и други мотиви, ще разберем съвсем скоро.